Здравейте! Днес ще ви представя един от най-новите модели на китайската компания THL, а именно смартфона THL 5000T или Tesla, известен още. Той представлява леко урязана хардуерна версия на флагманския телефон на THL 5000. Нека да видим какво имаме в комплекта. Както знаем, THL са доста така добри в поставянето на всякакви аксесуари към комплектите. Конкретно при този телефон, вижте, имаме пластмасов заден кълъв, протектор. Телефона ще го видим малко по-късно. Освен това имаме ръководство, което е на английски, е доста подробно, може да ви свърши работа. Имаме също така протектор на дисплея в комплекта. Имаме и хубав кожен кълъв с пак, къде ви го покажа. Вижте, също включен в комплекта, както се вижда. Имаме зарядно устройство на THL. Имаме OTG кабел, конектор. Имаме слушалки в комплекта. Имаме и мини USB кабел за прехвърляне на вашите данни за зареждане на телефона. Изобщо абсолютно пълен комплект, дори с два кълъфа, както виждате, и с протектор за дисплея. Много добре са се постарали от THL, което е присъщо за тях. Те са така много качествен производител на телефони, както знаем. Нека да видим сега и самият телефон. Ето го и него. Той е 5-инчов смартфон. Както казах, телефонът е урязана версия на флагманския модел THL 5000. Това е моделът THL 5000 Tesla или T. Нека да видим сега размерите на телефона първо. Значи телефонът е... Момент, ще се включва. Телефонът е широк около 7 см. Както се вижда, дълъг е около 14 см и половина и дебелината му е около 9 мм, което е доста добре, имайки предвид огромната батерия, която е най-характерната черта на този телефон и за която ще говорим малко по-късно. Какво да кажем, отпред имаме стандартните 3 бутона, назад Home и меню андроидски, тук отгоре се намира говорителят, също както и предната камера, която е 5 мегапикселова, подходяща за селфи снимки и за видеоразговори, както и тук се намират и сензорите на телефона, сензори за светлина, за приближение. Отзад, задния капак е изработен от пластмаса, която е така много приятна на пипане, леко грапава, такава, която не оставят следи, няма да оставят следи от пръстите ви по нея. Много интересна текстура, бих казал, която рядко се среща при други телефони. Тук имаме решетка на говорителя, също така логото на THL, както виждате. Отзад имаме сензора на основната 13 мегапикселова камера, която е марка OmniVision. И имаме тук и LED светкавицата се вижда. Отдолу виждате отвора за микрофона. Отляво нямаме никакви бутони. Отдясно имаме метални бутони. Това са бутона за включване и изключване, както и бутона за усилване и намаляване на звука. От горна страна имаме входа за 3,5 мм жак, както и входа за microSD кабела. По цялата дължина на телефона имаме тази много солидна метална рамка. Тя не е пластмасова, е така солидна някаква метална сплав, която така предава много добра здравина на телефона. Той не се огъва, също така му предава и по-скъп и луксозен вид, бих казал. Нека да видим какво имаме вътре под капака. Както виждате, има един малък отвор, който може така много лесно да
отворим задния капак без особени усилия и използване на специални инструменти. Така, виждате, значи отзад се вижда огромната батерия на телефона, която е основната така характеристика на този модел. Именно тя е с капацитет 5000 мАч, което за всички любители на телефоните с големи батерии е така страхотно, като се има предвид и бюджетната цена на телефона. Свикнали сме така телефони с такива големи батерии да струват поне 2 пъти по-скъпо от цената на този телефон. А и те не са и много предлаганите модели, така че тук имаме много добро попадение. Също така, както виждате, тук са слотовете за две SIM карти. Имаме една нормална и една microSIM. Също имаме и слот за памет разширение, microSD карта, която под телефона поддържа до 64 гигабайта. Външна памет. Също виждате колко добра е самата сглобка на телефона. Вижте, с борщата, просто навсякъде всичко много добре пасва и няма никакви скърцания или луфтове да се виждат. Просто много добра е така вътрешната сглобка, но нека вече да го затворим. Няма какво да гледаме повече вътре в самия телефон. Сега вижте, така лесно штраква и плътно всичко. Няма никакъв проблем с това. Нямаме луфтове. Чудесно, просто е всичко. Така, нека да видим и колко тежи този телефон. Виждате 183 грама, което е малко повече от средното за телефон с 5-инчов дисплей, но имайте предвид все пак, че тук говорим за огромна батерия от 5000 мАч и така знаем не при някои други модели с подобни батерии дори теглото достига до над 200 грама. Така че този модел на THL като цяло е в рамките на така много разумния грамаж, тежестта му. Сега ще да видим какво имаме вътре под дисплея. Значи сега в момента за това видео няма да махам, тук имаме така матова лепенка, но не искам да я разлепям. Дори през нея се вижда, че дисплеят е много красив, с много хубави цветове. Той не е Full HD, само HD, 1280 на 720 пиксела. Отгоре имаме защитен с Gorilla Glass 3. Дисплеят е OGS и IPS и OGS. Вижте, ще ви покажа, ъглите на видимост са много големи, защото не се променят, колкото и да ги увеличавам. Въобще цветовете остават същите, въобще много хубави ъгли на видимост. Както казах, въпреки че имаме матова защитна лепенка, тъй като телефонът е чисто нов, както се вижда, няма да я разлепям, ето само леко и така, за да не разваляме после, да не го надраскаме, да може да се продава телефона нормално. Но въпреки това дисплеят е много красив, ще се повторя. Какво имаме под капака? Значи имаме сърцето на телефона, това е чипсета на Mediatek MTK6592 версия M. Той е популярният 8-ядрен процесор на Mediatek, който сме виждали в много други устройства. Всяко ядро работи с тактова честота 1,4 ГГц. Отделно имаме 1 ГБ оперативна памет, 1 ГБ RAM памет и 8 ГБ вградена памет, като, както казах, отвътре видяхте, има слот за microSD карта и може да бъде разширена тази памет с още 64 ГБ с помощта на microSD карта. Също така, съзнаем с този чипсет, в този чипсет на Mediatek влиза и видеокарта, която е стандартна, именно Mali 450 MP4, също така много популярен видеоускорител, който се справя добре с всякакви задачи, доказал се.
Нека да видим сега някои тестове, които направихме. Стандартният Antutu тест, както виждате. На Antutu теста телефонът даде така съвсем очакван резултат за този чипсет на Mediatek. 27564 точки, което е един чудесен резултат. Да видим друг тест. Не на Mark II, теста за видеокартата. Тук телефонът даде също много добър резултат, 53,6 кадъра в секунда при разширение HD 1277-20, както виждате тук не знам дали се вижда на камерата, Mali 450 MP4 е видеокартата. Да тестваме колко точки на докосване поддържа. Ето виждате, поддържа 5, които са стандартен също резултат за телефон от този клас. Нека да видим сега и самия процесор, да се уверим с тази програмка. CPU-зето, ето както виждате, Mediatek MT6592 на 1,4 ГГц, 8 ядра по технологията ARM Cortex A7, която е много енергоспестяваща. Ето вижте, само едно работи, другите почиват в момента, само да се включат. Отново виждаме тук и видеокартата е 450. И ето виждате 1 ГБ RAM, както се вижда, тук имаме. Нека да видим с какви сензори разполага телефона. Започваме с стандартните акселерометър. Тук виждаме, работи. Сензора за светлина. И той работи. Имаме G-сензор или нивелир, който също работи, може да ви свърши добра работа в някои случаи. Сензора за приближение, виждаме, работи без проблем. Звуковия сензор, ало, той работи. И имаме също така и компас, който също работи и е много полезно средство, може да бъде за всеки от вас. Камерите, както казах, задната камера 13 мегапикселова марка OmniVision с Blenda 2.0 прави така доста прилични снимки. Сега ще ви ги покажа, доста добри снимки. Съм направил някои стандартни. Ето първо да започнем с макро снимката. Ето тази чашка, която винаги снимам. Може да видите, ето детайлите са много добри. Съм ги увеличил. Шумът е много малък, чак вече когато увеличим снимката много се появява някакъв лек шум. Цветето също да видите цветовете, тук и детайлите, вижте пръстата с таблото, много добре. И вече чак към края се получава лек шум има. Нали? Камерата все пак не е от не бих казал, че е флагманска камера, имаме модели с по-хубави камери, нали, като цяло, но бих казал, че е много добра по-скоро. Ето картината, която също ще увелича, виждат се влакънцата, всяко деталче, цветовете също са добри. Панорамните снимки, които правя, вижте колко отдалеч, сега ще увеличам, да видите, ето вижте номерата на колите се четат идеално. Камерата е, бих казал, доста добра. Ето, да ви покажа тази панорама, вижте колко отдалече снимам, сега ще увеличим да видите прозорците. Вижте докъде мога да ги увелича и всичко се вижда детайлно, без никакъв проблем. И почти без никакъв шум, което е много добре. Направил съм и едно малко видео стандартно, за да видите как се справя видеокамерата на телефона. Като увеличим малко, защото съм намалил малко звука. Да чуете и звука от улицата. Виждате, няма така много, въпреки че няма оптична стабилизация, така не играе много, не се тресе камерата, местя доста така добре се справя. И мисля, че ще свърши работа за да запазите ваши хубави моменти, без нужда от
да носите отделна камера. Телефонът просто чудесно ще се справи с това. Нека сега да тестваме и GPS-а на телефона. За целта ще излезем навън. Нека сега да тестваме GPS модула на DHL 5000 Tesla. Да видим как се справя с улавяне на GPS сигнала без помощта на интернет. За целта сме спряли Wi-Fi и 3G-то и ще разчитаме само на модула, на GPS модула на телефона, така наречения студен старт, който винаги правим. Нормално, знаем, може да отнеме до 2-3 минути до началното закачане на сателитите. Както виждате, вече откри 3 сателита, 4, още не се е закачил. Да видим колко време ще му трябва. Пет станаха вече. И ето виждате, вече фиксира връзка с сателитите, значи около минута му отне, минута и 10, най-много, няма и толкова, което е един чудесен резултат за всеки един телефон. След като видяхме как DHL 5000T се справя с улавяне на GPS сигнала, нека сега да видим и как се справя с някои съвременни популярни игри. Първо да пуснем колички да видим тук. Добре се управлява, без проблеми, без лаг, без забавяне. 8-ядрения процесор, няма и как да се справя зле. И с помощта на чудесната видеокарта Mali 450. Друго, което прави впечатление тук е, че телефонът не грее толкова силно, колкото други модели го правят при пускане на такива игри, които черпят повече ресурс от процесора. Казва, че е доста хладен, неочаквано даже. Знаем, при някои модели телефони доста така се нагрява задния капак. Тук DHL се справили доста добре. Мисля, че това е достатъчно от тази игра. Нека сега да видим и другата игра, която винаги показвам. Това е шутър с зомбата, за да придобиете представа. Виждате, няма никакъв лак, никакво забавяне, много гладко върви всичко. Много мога да кажа, че отзади телефонът не грее чак толкова много, колкото при други модели сме наблюдавали. Доста добре се справили с охлаждането, ми се струва производителите. Да видим още малко от тази игра. Върви много ласно, без всякакъв проблем.
Виждате, дисплея също доста добър, въпреки че имаме матова лепенка, като ви казах отгоре. След ако я махнем, ще изглежда още по-добре. Мисля, че това е също достатъчно от тази игра. След като видяхме как THL 5000 Tesla се справя с игрите, съвременните игри, да видим как се справя и с интернет браузинга, да изтестваме Wi-Fi. За целта ще отворим някой сайт. Вижте, доста бързо отваря. Толкова. Виждате, текста е четим. Всичко се зарежда бързо, няма никакъв лаг. Виждате. Отворим още няколко страници. Вижте колко бързо всичко става. Просто няма никакъв проблем. И с тази задача THL 5000 се справи много добре. Нека да кажем сега няколко последни думи. Както казах, това е урязана, леко урязана хардуерна версия от флагмана на THL 5000, който обаче се справя завидно така доста добре с всички задачи, които пробвахме с него. И е така един доста солиден телефон, като казах, основната му характеристика, това е огромната батерия от 5000 мАч, така че всички, които имат нужда от голяма батерия, която да издържа дълго, това е телефона за тях и търсят бюджетно решение, защото все пак има и други телефони с така доста големи батерии, но в този ценови клас с такива хардуерни характеристики и с така голяма батерия не са много. Да не кажа, въобще няма други такива модели. С тази батерия производителят гарантира може би около 50 часа непрекъснати разговори и така най-вероятно 4-5 дена така при нормална работа с едно зареждане на телефона, което е чудесно за всеки. Въпреки голямата батерия, като казах, телефона все пак не тежи толкова много и не е толкова дебел, само 180 грама някъде тежи и е под 1 см дебелина, което е така с завидни показатели. Изобщо един прекрасен телефон отново от производителя на супер качествени смартфони THL, бих казал, така че може да си го купите без всякакво притеснение. Благодаря ви.